Здравейте, хора! Аз съм Марти Геймър БГ и днес ще снимаме на Minecraft Skywars с моят приятел Андрейко. Да, слушаме се 3 до 1. Чакаме да ни намери арена. Само ви предупреждавам, в този клип ще е много садваш за нас, защото е пълен нуб. Ти си пълен нуб. Аз съм нубъм. Затова съм спечелил сигурно. И аз съм спечелил 5 игри. И аз съм спечелил 5 игри, вчера спечелих още 10, така че се оправдавам. Вчера ти напротив садна. Аз те бих на една игра и садна. Напротив, аз после по-късно играх сам. Добре, днес. Секунди. О, на този карта. Хора, ще се прави една смотна практика. Аз съм на мидъл. Аз ще бъдахте неща и ако не ми се падне да перше рейджна. Рейджваш? Не, няма рейдж. В този клип ще бием. Не знам кой, ще бием някой от двамата. Добре. Скочих ми да брат. Хора, помощ! Той ще ме прибие! Той ще ме прибие само с ръка! Не изяде голда напълка! Хора, аз съм машина! Машина без панталони. Жив ли си? Скочих ми да. Ел. Къде е този бе? Виждате ли го вие? Ето го. Аргас. Така. Това беше много лесна победа, хора. Това беше елементарно. Браво, брат. Аре, 3, 2, 1, скача. Чакай. Здрасти, брат. Да, може да изиграем още... Може би ще изиграем още 3-4 игрици, защото аз съм с бандика и мога да снимам само 10 минути. Това е леко проблем, хора. Но нищо. Аз е имащия мап. Оу, фак. Да. Хора, че пробвахме да снимаме клип, но аз без да си отворя бандика, но и съм фейл. И постоянно ни се падаше на тази карта и само се фейлвахме. Така, оцели! Мидъл съм. Като осъзнам се фейлва, това чакай, победи на едната игра. Помниш ли, бе? Да. Стила, бе. Това как се прави на първа, бе, брат? Не знам. Нито една. Сега ще идва при тебе, не ме бутай. Окей. Мале, натискам шифта. Добре, тук съм, при теб съм. Аз съм тук, спокойно, Добре. Съм аз. Тия няма. Тук не живеш.
Фейл. Само заради теб. Аз заради мен. А ти падна. 3, 2, 1, скачай. Аз съм вече скочил. Той пак е гаден баб. О, Това помеши къде те бих спели ти сам. дори пред зрителите да тъпчва. Да, вчера саднах на по-малко, защото без да изгледах назад и се препънах. Като пълния идиот. На. О, мисля, че някой ще припадне. Ама ти не си. А ти би сега батко да ви килна. Стана. Да, аз видях тръгна да такова. Тръгна да отиваш да си убиеш, често ти падна. Аз ви казвам, този мап е най-гадния. Аре, 3, Чакаме. 1. През небето, ес. А, ти си 8-я човек. О, сериозно. Ти ми се води. Ако пак се век, ще отвори повече, да ти звъня. Просто ще да не падне. Добре ми падна. Имаш късмет. Аз паднах. Yes! Какво ти падна ли? О, Ами чакаш ли малко? да, Не съм. да. Абе. Аз ще претеря. Ама чакаме, ти си тук. Не съм, аз паднах. Ти паднах, бе. Ама ти си ми на небето. Това е Сашо. Това е Сашо. Това такова му име. Това е Сашо Цветков. Сашо терориста. Сашо терорист. Ами човек, аз мога да го бетва. Ах ти. Твоята кожа. Твоята кожа мръсна. Ами, още водички ми трябва, ти съм пълнен. Ще. Ще умра. Ще падна. Паднах. Бързо, умирай, идвай, моля те. Бързо! Ама на мен съм в момента. Добре, без оскак 170 секунди. Буй, бе! Аре, бе, имаме още 2 минути да снимаме. Ще го убия! Просто... И на него и на мен ми лаги. Абе, той е някакъв хак, брат! Някакъв хак! Ох, момчета, ще се върнем чак когато този тъпчо вече си свърши играта. Върнах се, хора. Андрейко не успя да влезе, така че играем последната игра и ще спираме. Аз ще си игра моята последна игра. Това сме в едно. Хора, трябва да сме много бързи, имаме 1 минута. Добре, действие. Да, имаме да прибием този там. Ще спъваме. Хора, нямаме време вече. Останаха 60 секунди. И хора, абонирайте се, харесайте клипа, дайте му лайк, изпратете коментар